рожден ден. Започвам с подаръка и ти точно днес имаш рожден ден. Какво да ти пожелая? Върна се от Южна Африка. Сега знам, се запътил към Америка. За Америка кожа работа. За сега дай Боже тук. Да стане. За сега съм си тук, почивам си. Живота ти е песен, живота ти е музика. Общо заето. Търся нови спонсори за нов албум. Ето искам да направя нов албум. Да го кажеш, да? Е, трудна работа, но ще се помъчим да го направим. И с теб решихме, че е по-добре да изпееш нещо, защото времето ни много напредна в предаването. Но ако искаш нещо да пожелаеш, да поздравиш някого, сега е момента. Да благодаря на майка ми, че ме е родила преди 36 години. Благодаря на всички приятели, които са ме подкрепили през всичките тези години. И на хората, които са ме подкрепили в кариерата ми. И за вдъхновителите, един от тях е Васил Найденов. Да. Аз след малко ще бъде в студиото. Ти пък издаде сега и следващия гост. Защо пък не? Защо не? Разбира се. Така, вдъхновявал съм се от много колеги и много им благодаря за... Аз не знам дали помниш, че още преди да започнеш професионална кариера, Диомов те доведе вкъщи и когато те чухме, след това разказахме, че дойде едно страхотно момче с изключителен глас, просто тавана щеше да падне от неговия глас, пя нещо на живо. 87 години. Да, и сега какво ще ни изпееш? Ами нека да ви изпея една песен, която се казва Shooting Stars. Да. Тя е номер 10 в диска. Номер 10 и нека да бъде поздрав за Антон Дончев. Неговия братовчет Александър му изпраща честитка за предстоящия имен ден със скромното пожелание да бъде шампион винаги. И за Борис Петров честит рожден ден. Пожелаваме ти винаги да летиш с мисълта си и големите самолети. Леля, Таня и Сашо. Нека твоето изпълнение да бъде поздрав за тях. И коя песен? Имаме зрител преди това. Да, слушаме ви. Добър ден. Добър ден. То съвпада с обикновено с неделните обеди и придава особена празничност всяка неделя, за което много благодаря и за което винаги го гледам. Аз съм почитател на българската музика и много се радвам на всички гости, които каните. Да. Моя кумир е Михаил Белчев и за него съм ви говорила. Така. Да, ние сме с него в една дата родени. Аз то за това е, защото сте Но се радвам на всички български певци, които каните. Липсват ми много от българските предавания. Сега с поканата на Милдрак ми напомнихте за неговите конкурси, които ми липсват. Исках да поздравя и Роберта. Тя е едно момиче, което никога няма да сбъркам. Чудесно момиче. Познавам го по гласа, специфичен глас. Поздравявам на нейните откриватели Румен Бояджиев и Даниела, Кузманова. Техният труд не е отишъл на празно. Да. Радвам се и на госта, който поканихте. И на неговия брат, и на Венета Рангелова, и въобще... И на всички такива хубави думи, толкова се радвам. Всички български песни и певци, и композитори, поздравявам ги, радвам се на техните изпълнения. И сега съм особено, когато поканите български певец, аз лично с удоволствие слушам. Желая здраве на всички. За Роберта предвиждам лично аз страхотно бъдеще, страхотно момиче. И мисля, че си заслужи наградата. На вас желая здраве и се надявам много зрители да мислят като мен за българската песен. Много ви благодаря. Дай Боже повече като вас. И аз още веднъж да благодаря на Диан за гостуването и да ти пожелая много успехи. Дано той е път, по който си тръгнал и където си се запътил, това, за което си мечтаеш да се сбъдне, защото твоите качества наистина го заслужават. И за съжаление някакъв проблем се явил с песента, но има време да я чуем. В миналото предаване ти участва вече с песен и често пускаме твои клипове, така че това не е проблем. Как ще празнуваш днес? Сега имам при брат си, снаха си. Поздрави ги. Благодаря. И така, с тях. Весел и щастлив празник ти благодаря. Желая. Благодаря. И на вас всичко хубаво. Благодаря. И както вече всички знаете, ето го и... Костадинова от Добрич.